от така хора, днес ще играем на лакреница, гоненица. Вие ще си спомняте в моя канал как играхме. Но в момента, но в Викторов канал ще направим. Сега това ще е първи сезон и аз ще броя. Имате се за канала Виктор Стоянов. Ще видите една от Fortnite, някаква котка или лава на Хелуин костюм. Е това, и ако видите, абонирайте се веднага. Добре, хора, имате 20 секунди старт! 1, 2, 3, 4. Не, сега е мой ред. След това си ти на следващия. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 хора давайте. Ръковете. Тук някой има. Ще трябва сме много тихи. Ще трябва сме много тихи. Много тихи. Няма никой. Вова, дали има някой зад столовете? Тук няма никой. На масата. Не. В туалетна. Тук мисля, че има някой. Тук няма никой. Хора, къде има? И тук няма щото. Хора, ще трябва да ги намеря. Че купа без етиката. Тук някой не. Сигурно шкафовете има. Не мисля, че... Дали са зад дивана? Добре, чух някой. Моб. Е за заплуване. Хора, за заплуване. Вижте, знаете ли какво? Той не ме видя. Той значи, гледайте сега. Той, нали, тук идва и гледа натам, няма никой. Аз се затрупах. Да бях заради това. Хора, дайте. Сега че в телефон. Не, вече не се ходи. Хора, Вяра, знаеш ли къде е Виктор? Не знам. Много ли там няма? Мисля, че Виктор се скрил. Ела тук, ела, Вяра, бе. Не е там, аз видях там. Виктор е... Акаш ли? Ма хора, не мога да намерим Виктор и Роял. Тук някъде. Не, тук аз видях, че тук няма никой. И къде? Хора, елате тук намерим бързо. Яла, сетих се. Ела, сетих се едно място. Мисля, че той се скрил. Ела, и тук май се е скрил. Не, това не беше с мен тук. Не знам къде си. Свърши играта в кавички. Предаваме се. Викторе, предаваме се ми хора. Аз не съм като Анди ходил да търся до живот и смърт. Окей, седиме едно. И ще победим! Полза, Виктор! Аз казах в кавички. Аз казах... Да, добре, Виктор печели. Чао, хора!